Здравейте на всички Warrior of Tanks фенове, отново съм аз Гризо и днеска имам за вас ревюто на един от очевидно любимите танкове на много хора. Това е руския Tier 7 тежък танк, IS. IS е кратено от Йосиф Сталин. Съответно, IS до IS може да стигнете по две линии. Едната е през KV1S, през която минават повечето хора, или другата е през T-485, KV-13 към KV... към IS. От IS отивате към IS-3, съответно по линията нагоре към IS-7. За IS няма да имате нужда да си слагате веригите, за да сложите всички други еквипменти, но ако имате възможност да си купите да си използвате някакъв free experience, да си купите втория купол 12200, защото с първия купол е много голяма болка да си играе. В смисъл, само тия три уръдия ще може да ги слагате. И съответно, купете, отключете си купола, за да може да си сложите 110 мм от KV1S, което е. Верно, стреля по-бавно, но все пак е 120 мм и прави 390 денич. Следващото уръдие се оказва едно от добрите за Tier 7. Заради, в смисъл, има добър демидж, добър пенетрейшн относително. Не точно е, но Rate of Fire му го прави едно от доста добрите уръдия за Tier 7 и това прави IS-а толкова играем. След това отключете двигателя, веригите, радиото, евентуално и IS-3. Така, 1230 хитпоинта, същото, което мога да сравня с момента, е с тигъра, който е с най-много 1650. Но 46 тона за движение на 700 конски сили прави IS-а доста мобилен, изключително много напомня на KV1S. Както ви казах за KV1S, това е един по-бавен среден танк. Не мога да сравнявам IS с среден танк заради размерите му и въобще заради уръдието, което има, но все пак мобилността е доста добра и не си представям точно такава с тежък танк. Speed limit е малко нисък, 34 км в час, но все пак тръвърши и позволя да го стигат относително бързо. Third Traverse е 28, достатъчно никога не ми е било малко. View Range 350 метра, ниско както на всички тежки руски танкове, по-ниска кири говоря. 625 метра, Signal Range, нали това нормалното. За бронята сега. Значи бронята не е равномерна, това го забелязах, но много странни пенетрейшни получавам понякога. Мисля, примерно, така, отпред шасито, като го гледате, нали? Значи, е това драйвер порта, където е. Тук ще ви пробиват винаги, ако сте челно, нали? И ако се целят, ако знаят къде ви целят. Е това тук, което няма го пробиват никога, както и да го стрелят. Lower plate е много голям и ще го пробиват яко. И сега, ако знаят, ако се изправят сервисто по-добри играчи, които знаят къде стрелят. Но ако леко се енгълнете, ето така танка, страничната броня ще ви предпази от удар, от изстрел, който идва ето така. И удря тук някъде в тази част на танк. Това е много дебело. Това най-вероятно е и това е 120 мм, включително и това отпред. И така, като сте леко настрани, ще увеличите шанса от рикошет. Този танк няма броня, която да кажете, ето тук е супер силна бронята, ето тук е супер силна бронята, или на купо е супер силна бронята, като на Т-29 и само не да давате на хората. Например, Т-29 знаете, купо ви не мога да побие Тир-10 танк. И в този момент заставате на някакво място, където ви е покрито шасито и съответно от купола мога бам се света. Тук го няма това нещо, купола мога да го пробиват по всяко време. Заради това с този танк непрестанно трябва да се движите. Дали ще играете пикабу, мисля да се подавате стрелят или да се прибирате, какво ще правите, мисля по ваши избора, но не мога да седите и да поемате огън непрестанно, като с Т-29, защото имате броня. Купо ще го пробивате тук,
много често отстрани на мантлата, дори се я пробивали в мантлата, кое значи, че най-силната част на танка, която трябва да е, тя не е чак толкова силна. Купучето е огромно, много хора се целят с него, внимавайте. Като цяло трябва да използвате мобилността на танка, за да маневрирате наоколо и като сте в едно на едно ситуация да dancing around, смисля да си танцувате наоколо, да енгълвате танка на различни ъгли, за да бъдете по-трудна цел просто. Крюто е от 4 човека, аз не си преместих моето от КВ1, защото КВ1 аз го ползвам за танк къмпанита. Но като цяло следното логика трябва вкарате. Portability Repair, като стигне 100%, в смисъл като стигне то на 100% и следващото ability на 20-25%, дропвате го за Brothers in Arms, след което пак дигате на Repair. Като дигнете на 100% на Repair и пак така с още 100 на това и на 20 на следващото, сменяте на първия на Sixth Sense. Sixth Sense много хора не го намират по-полезно за тези тежки танкове, но Sixth Sense пести хитпойнтове и спасява животи. Така че въобще не трябва да се пренебрегва. Да, малко повече репер, но въобще не трябва да се пренебрегва с Sixth Sense. И съм 100% сигурен, че който го пренебрегва, в някакви ситуации губи. 100%. Така, за еквипмент ти препоръчвам задължително Gun Rammer. Много хора казват, че Improved Ventilation въобще няма никаква връзка с тежките танкове. Според мен има, комбинира се с Brothers in Arms и повишава крюто на плюс 10%, което крюто ви става на 110%. И Lane Drive бих сложил. И това са 33-те неща като цяло. Аз също ви пусна гейбрия да видите там как съм се представил и така. Така. Малко unfavorable матч за мен. Тир 8 бит, аз съм тир 7, но все пак картата, как се кажеш, Руинберг. Картата е градска, това е перфектното място за танк като фас, защото няма нужда да снайперите от разстояние. Това оръдие не е снайперско оръдие. Повтарям, не е снайперско оръдие, с това оръдие не трябва да седите на разстояние от хората. Ако седите на разстояние от хората, ще опитате да снайперите, не играете право от това танк. Както виждате, мобилността е доста добра и ми позволява да взема добра позиция преди другите да са пристигнали. Но очевидно те, защото обикновено тук вече срещам хора, това е перфектното място за Т-34. Долу с броната нагоре. Тук е някакъв IS, който не внимава в мене, веднага го наказвам. И той вече е почти мъртъв. На изстрели половина. Още на Т-34, който за съжаление успява да вкара изстрел на нашия. И нашия иска да му го върне, но... връща му го, браво, много добре. Тигър 2-то помага, този Т-21, въобще какво говорим. IS-ът, защо беше толкова агресивен, не можах да смисля, нищо не направи, все пак беше агресивен, то Тигър 2 просто го разсипахме. Аз май не успях да стрелям. Ръсвам IS-а, поемам си демиш, но все пак го убивам. И сега ще е фланк на... Всъщност не, реших да не фланк, защото и там имаше хора, просто тук ще им излизам. Т-34-ката е мъртва. Всъщност не я оцелих. Тигър 2-то я уби, няма значение. Еми това е уредето. В смисъл, един път пробивате, един път не. Относително бързо презарежда. И както виждате, аз съм мега агресивен и ръшвам яко. Отново не пробих, което е просто странно. Но вече си се прицелвам в драйвер порта и пръсвам. IS-а му оцели лоуроплейта на Тигър 2 и го уби. Това е положението. Няма толкова да съм агресивен с Т-43, защото мога да попадна в капан. Все пак не знам какво има зад мен, но щом никой не откри огън в мен, значи предполагам, че няма никой.
съответно енгъл не си бронята, така че да не ме, да, да не ме пробия кой знае колко. Той реши да рава тежък танк, който е просто кют, в смисъл, страхотно за мен. Така, не апгрейдна тигър, а любимото ми нещо, 450 за 9, щом си не апгрейднат. И както виждате, доста съм агресивен с танка и може би вадя късмет, че не срещам по-тежки танкове, но ако срещам по-тежки танкове, нямаше да бъда толкова агресивен. Съответно, един по един искам. Не исках да ръчвам за Т-34, защото не бях съобщен сигурен как, къде е енгълнат. Да си поемам допълнително демидж, защото разбира се, това струва и пари, като правите глупости. Тук реших е така. What the hell, ще пробвам. И успях. Все пак губих. Губих го през процепа, така кажем. И вече отиваме да превзимаме. Чудех се дали да превзимам или да ги убиеме. В един момент реших да превзимам. Малко ще засилиш, защото трябва да влезем в лимит от 15 минути. Така да е. То няма особено лимита, но все тая. Як пантера се прицелих. Той изчезна, стрелнах, обаче в последствие мисля, че го бях оцелил. Нещо такова. Да, бях го оцелил, защото беше на толкова малко кръв. И така, и сега ще отида просто да си взема, да взема някакви допълнителни точки, защото който е в кеп време, ако преземете, взима някакъв допълнителен бонус experience и пари, така че предпочитам да го взема. И така, това е геймплея, сега ще ви пусна ендплейтовете. Така, взял съм си Ace танкера, взял съм и снайпер. 116 000. Това, разбира се, имаше плюс 100% на кредитите за Сълти неделя и заради това така играх АЕС-а. 2000 е експириенс, но това ми е с премиума. Реално е 1300, на първо място от моят набор съм направил съм най-ново демидж, направил съм 3500 горе-долу. И следно така. Показвай как да бъдете агресивни с АЕС-а. Речете, субскрайбайте, коментирайте, споделяйте с приятели и до скоро!